Здравейте, приятели! Днес ще ви запознаем с местността Провиралката, близо до село Лилеч. В един прекрасен октомврийски ден, след като бяхме посетили Невестино, се отправихме с моят приятел Пламен към село Лилеч. Пътя беше добре поддържан. Преминавайки през селото, стигнахме до малък язовир и оттам по черен път на около километър в местността Манастирище се стига до светилището Провиралката. В близост до него е издигната и църквата Свети Георги 1925 година. Самият обект е доста мащабен и част от мегалитните камъни са вкопани в земята. Местното население нарича комплекса Провиралката. В днешно време мястото се посещава от хора, търсещи лек или за здраве. По данни на местните жители, самият ритуал на пробирането трябва да се извърши преди изгрев слънце, за да има желаният ефект. След ритуала участниците в него могат да се смятат за побратими. Жителите на село Лилеч пазят поверието, че Провиралката е необикновено място, което притежава силна живителна енергия и според преданието Теодора, съпругата на император Юстиниан, е заченала благодарение ритуала, изпълнен под скалата. Вярва се, че ако безплодна жена премине през Провиралката, тя бива изцелена и скоро след това може да има деца. До процепа в скална ниша е изграден малък параклис, а над светилището е, както споменах, вече църквата Свети Георги Победеносец. Тук всяка година на Гиргьовден местните жители правят курбан за здраве. Така, намираме се в природната забележителност Провиралката край село Лилеч, Кюстендилско. Това място е много интересно с тия причудливи и странни природни форми и се счита, че е възникнало като култово средище още в енеолита, използвано от първобитните хора, които са принасяли жертви тук във формата на ритуали и обреди за плодородие. Считало се е, че мъж или жена, които преминават през тази теснина, стават побратими с богът Слънце. Самата форма на ето това, което виждаме сега в момента, прилича на така женски полов орган, така се е и наричало в древността, и който преминавал от тук, лесно забременявала жена, мъжете пък били считани като пратеници на бога Слънце, и цялата тази скална картина отразява един древен, примитивен, праисторически така ритуал, наречен сливане на бога Слънце с богинята Майка. И ритуалът е бил известен, че трябва да се изпълни рано сутрин, когато изгрява Слънцето и то прониква в тази теснина, и тогава се счита, че се извършва това велико тайнство на сливане на Слънцето с богинята Майка. В по-късни времена, особено през средновековието,
Местните хора са считали, че който премине, които хора преминат през провиралката, завинаги стават побратими. Интересно. Светилището се състои от няколко големи скални масива, които образуват тесен тунел, основата на който се оформя така нареченото пробиралище. През този процеп трябва да се провре бестета на жена, за да се сбъдне желанието и да добие рожба. Според местните жители, ако човек се вгледа в скалата, ще открие прикъсе женско тяло и от гръб седнало до камъните, а на земята под него се вярва, че е полирана от успелите да преминат желанието си да сбъднат мечтата си да имат рожба. В непосредствена близост е разположен алтар, където се отличава с издълбани улии в камъка и отгоре на самата площадка също има едно каменно корито, където може би древните са слагали различни напитки, вина, а може би са се извършвали и други култови практики. В близост до светилището се намира и свещен лековит карстов извор, за който се вярва, че никога не пресъхва. Повечето от изследваните обекти, скални тарки, провирала или промушвачки, използвани за ритуално обредни практики, е установено, че се касае за култови съоръжения, посветени на изгряващото слънце, чието лъчи проникват в арката и попадат на площадките, при която излиза поклонника по време на ритуала, където винаги има следи от култово ритуални практики. Повечето тези древни свети места са скални храмове на Слънцето. В древността тази местност е била населявана от тракийски племена, по-точно от племето Пеони. И това, което виждате, е образувано тук като вана, е било използвано място за принасяне на човешки жертвоприношения в чест на Богът Слънце. Интересен мегалитен паметник. И до него е построена църквата Свети Георги. Проникването на слънчевите лъчи в пещеровидните тунели при провиралото край Лилеч може да се тълкува само като символ на отробата на великата богиня, майка, идентифицирана с скалата и планината, което в научната литература се разглежда като форма на свещен брак. При повечето светилища с елемент, включващ скална арка, провирало,
Този така наречен свещен брак е бил свързан с ритуали, съвпадащи с идването на древната нова година, когато е започвало възраждането на природата за нов живот, чрез ново зачатие, и това осигурявало плодородието и изобилието през годината. Мегалитният комплекс Провиралката, както и изградената над него църква Свети Георги, са интересна туристическа забележителност в района на Кюстендил. Обвита в мистерия, местността Провиралката е доста популярна туристическа дестинация не само за Кюстендилския край, а и за цяла България.